Добре дошли във втора част. Явно сте от смелите, щом сте се върнали да я видите. За тези, които са гледали първа част, тя е в профилът ми. Докато от брадвата му капяха капки кръв и услушах как въздиша тежко, изведнъж той легна на леглото и малко по малко заспа. Стоях буден цялата останала нощ и се чудих какво ще стане, ако просто погледне под леглото. Вече се беше светнало, цялата къща беше огряна от слънчеви лъчи. Когато той се събуди, стана, взе брадвата си и излезе. Тогава аз станах от под леглото, отърсих се и погледнах и видях, че черният чувал все още е там. Стоях и се чудих, опитах се да събера смелост да погледна вътре. Накрая успях, отворих чувала и там стоеше главата на моята приятелка. Започнах да бягам веднага през вратата, колкото можех, и бягах сигурно в продължение на повече от час. Тогава се изморих, спрях и се облегнах на едно дърво да се отдъхна, когато по едно време усетих как нещо се стича по врата ми. Докоснах се и това беше кръв. Погледнах нагоре и видях безжизненото тяло на моя приятел, обесено с извадени вътрешности. Докато гледах нагоре и капките кръв падаха по мен, започнах да плача и да бягам пак, още по-силно. По едно време се обърнах назад, защото чух шум и видях, че той е зад мен, с брадва в ръка и тича. Паникьосах се и започнах да бягам още по-бързо. Докато не се спънах в нещо, паднах и се изкълчих кръка. Станах едвам и когато погледнах какво съм се спънал, това беше трупа на другия ми приятел, който се беше тръгнал. Скрих се зад едно дърво, клекнах и започнах да плача и да се чуда как попаднах тук. Дали ще излеза, дали някога ще видя хората, които обичам. Когато чух "Не плачи, аз ще те утеша", обърнах се назад да погледна, нямаше никой. Когато пак се обърнах напред, последното нещо, което видях, беше брадва, хвърчаща право към мен. От тогава много хора са ходили да ни търсят, но никой не е излизал оттам. Всички се чудят какъв е бил този човек. Дали е бил някой избягал от лудницата или просто човек, който цял живот е живеел там. Никой никога няма да разбере, но едно знам. Този човек беше най-кръвожадния, който съм виждал в живота ми.